Здравейте, аз съм Стефан Колев. Сега ще играем на Crazy Wells. Ще плейвам играта. Върват я на първо ниво. Тази игра е с скръп. Ако някой е дете и гледа този клип, нека да не го гледа. По-добре ще му е. Добре. Добре. Вау. Това тук е... Така ли е? Добре, аз за първи път. Давай. Пак ли? Да, трябва да скачам. Добре. Започваме. Хора, падна ми каската. Подявлите. Скочих. Подявлите! Досадно е, когато губиш. И то по доста пъти. Винаги? Абсолютно винаги? На всяка игра. Абсолютно всяка игра. Добре, да не игра. Добре, вече схванах тук какво трябва да направя, хора. Трябва да изчакам това да слезе и ще видите. Спри. Ха! Казвай. Не! По дяволите! Добре, ще продължим пак. Хайде. Добре, хора. Хвана го. Видяли сте, върви. Добре, хора, ще успея. Ли. Вина. Победих, дами и господа. Това е готино. Победих го. Тази игра ме кефи. Видялите. Как ти да е? Да продължим, хора. Тази игра. Уау. Вау! Добре. Ще се върнеш ли? Добре. Сега трябва да... Браво. Добре, спях. Вид. Това няма как да го премина. Добре, хора. Това мисля, че едва ли ще го премина някога. Или пък изобщо. Не! Изпуснаме! Не! Защо? Ще подея. Скок. Какво? Защо подявалите стара така? Добре, тук трябва да се засиля. Очевидно е. Това няма как да стане. Добре, хора. Аз ще погледна подоре и ще видя точно какво трябва да се направи в играта. В принцип разбрах, там има доста кръвища. Добре. Тук... къде трябва да качим? Нямам си не представя. Сега разбрах. Добре, хора. Ето как е било, хора. Добре, хора, разбрах. Леле, точно там ли трябваше? Добре, палефил, хора, палефил. Добре. Добре, хора, да сега справим.
Добре, по-мазапава. Тази игра е готино. Давай. Ще хвана. Не! Уф, това беше вече гадно. Давай бързо. Видяхте ли това? Това беше гадно. И противно. И двете. Каската би. Ей! Каската! Сериозно? Пак ли същото? Дяволите! Толк. Пак ли каската? Сериозно? Добре. Този път успяхме да го преминем това, хора. Скок. Кръкът ми как се размята. И добре, хора, успяхме. Леле. Не, сега ще го връщам ли? Не, моля да не ме връщай там. Не. Защо? Хайде отти. Тази игра е гадна. Дорис. Добре, хора, ще скочим тук. Добре. И добре, хора, задържах се. И не. Добре. Уау, добре, трябва да видим тук. Добре, това е пак. Добре, хора! Задържах се. Добре, хора! Ой, успях, хора! Минах финиша. Видяхте как ме пререзаха, но успях да мина финиша. И добре, хора, мисля да приключваме сега с този клип. Мисля да снимам пак на тази игра, защото ме кефи. Наистина. И ще се видим друг път. Искам да се абонирате, да коментирате какви игри или пък влогове искате да правя. Или пък просто да харесате клиповете ми и да се абонирате. И това ще ми е достатъчно. И чао за сега.